strpljenja. Mi ćemo menjati zaštitu potrošača i želimo da pojačati nadzor inspekcije kada se radi između ostalog i o intervencijama iz rezervi, potrebama u tom прикол. Така Батаев моля да изпея на песен. Винаги можеха и сега продължавам адски много да ги харесвам. Крадена любов, не знам дали е писано биографично за тях двамата, според мен да, но няма да им се меся. И разбира се, Титана, U2, Боно.